хора, в днескашното видео ще пробваме кактус бандит и чери бум. Започваме с чери бум. Има вкус на череша, на много неща. И сега е ред на кактус бандит. Има вкус на ябълка. И сега моята приятелка Лори ще тества тази известна вода. Чакай, ела, да се виждаш. Защо? Чакай. Така. Какво има вкус? Има вкус на вода с ананас. Буквално. Защото е вода с ананас. Да, наистина има вкус на ананас. Малко. И на вода. Ама много студено. И тя пи. Лава бе. Защото много й хареса. И двата ми харесват, но не мога да определя кой е по-вкусен. Май този. Според мен този е по-вкусен. Не знам защо. Искам да го помириш. Мисля на нея сок, че даде баба ми ги прави. Да. Еми, чао, чао. Чао!